Представи си, че това е твоят заден двор. Всеки ден. Искаш ритъм? Тук си в центъра на събитията, но само когато ти го поискаш. Модерна сграда пред Акт 16. Точно на време за сезона. 70 квадрата чисто пространство. Тук няма готови решения. Ти си дизайнерът. Ако си мечтал за огромна дневна, имаш я. Свободно паркомясто под сградата и локация, която няма цена. Всъщност има и е перфектна за инвестиция.